Здравейте хора, аз съм Берман и днес играем Minecraft Pocket Edition. Най-новата версия играя. И така. И нека да започваме. Сега ще убия тая. Ще убих я. После ще отиваме да съберем дърва. За да се направи нещо. Извинете, ако гласът не ми се чува. Или чакайте малко да намаля звука. Добре. И тук. Готово. Да ги взема тези. Окей. Сега да съберем малко дърва. Хора, лайквайте и се абонирайте, ако искате да продължи. Трябва да се направи брадва. И някой ден мога с един приятел заедно да снимаме един survival. Не знам кога ще стане, но приятелят ми е заед и не се знае кога ще бъде. Сега да се направи за начало една кирка и да сляза долу и да се взема малко камъни, да се направи всичко от камък. Ето го. Камък. Аз съм машина за камък. Предложете в коментарите в кои игри да снимам. За мен няма да е проблем. Вие само кажете. Мога да играя мини геймове. Толкова стигат. Сега да се скатери нагоре. И готово. Сега правя си брадва, кирка, меч и една лопата. Сега първо меча, после брадвата, кирката. Ето. Сега да събера още малко дърво. Отиваме да се построим къща. Къщата ще бъде тук някъде. Не мисля. Или не, ще бъде някъде и тук къщата. И колко дърва имам? Не, още малко ще събера дърва. Трябва да намеря кол да се опече тая храна. И толкова стигат. Сега правиме дървото, т.е. обработваме го и започваме да направим къща. Не, или пък да взема този пясък от там и ще направя и прозорци.
Колко имам? Толкова няма да стигнат, може би. Още малко. От тук. И толкова стигат. Сега, аз къде бях оставил крафтинга? Един, его. Правиме печка. Готово. Слагаме всичкото. Готово. И слагаме. Тая кирка не ми трябва. И тези пречки. Да гори там. И аз да започна с къщата. Значи къщата мисля да бъде и тук. Но първо да махна тези. Добре, толкова стигат. Да взема тези. Тези не ми трябва да ги схвърля. Окей. Сега започвам строежа. Значи мисля така да бъде. Значи тук. Така. Да, но трябва да го изчисти още. Окей. Това тук няма да бъде така. Точно ли е? Да. Добре. Ще го направя, може би, 2 етажа. На тези ми свършил. Айде, готово. Добре. Сега да си направя врати. Къде са? Еги. Добре. И сега от тук така. Свършим дърво, трябва да взема още. Добре, хайде. Тези да поседят. Заседят де. Добре, това да го отсечеме. Давай. Тук има още. Да взема и това дърво. И това. Започва да се тъма по-добре да се направи едно легло.
Добре, правя го. И лягам да заспя. Хайде, защо не иска? What the fuck? Лека нощ на всички зомбита и така нататък. Добре. Сега да се довърши къщата. Само да направя това дърво. Готово. Тук така. И не стана на друго място. Добре, сега мисля, че пода ще го направя от дърво. Хора, ще направя пода от дърво и това ще бъде от мене. Добре, това. Сега. Shit. И това беше, хора, всичко от мен. Да, надявам се да ви е харесвало. Ако искате, се абонирайте. Ако ви е харесвало, лайквайте. И така нататък. От мен беше това. И чакайте в готовност за епизод 2. И чао!